Днес е ден да направим лукумени сладки. Слагаме 100 грама масло. Сега трябва да загреем леко маслото, за да се разтопи. Взимаме 2 яйца. И сега трябва да добавим 100 грама захар. Разбъркваме хубаво. Сега добавяме 80 грама мед. Грубо 2 лъжици мед. Добавяме ванилена захар. Разбъркваме отново. Добавяме разтопеното масло. Добавяме бак полуверкан сместа. И сега остане да добавим около 400 грама брашно. И започваме да разбъркваме внимателно. След което продължаваме на ръка. Нарязваме лукума. След което започваме с оформянето на сладките. С вилица натискаме внимателно, докато се получи желаната форма. Слагаме лукума вътре и завиваме. Трябва предварително да загреем фурното на 180 градуса, а след като лукумите са готови, може да ги поръсим с захар, така ще станат още по-красиви и вкусни.